Преди да дам думата на Алекс за начало във връзка с нов сигнал, който внасяме за поредна феодализирана БСП, община управлявана от кмет на БСП, от екип на БСП, искам да ви кажа, че късно с нощи, след инфарктно заседание на БСП Сопот, заместник кмета Николай Новаков, за който вчера ни отделихте от драгоценното си време, е изгонен от БСП, а кмета на БСП Деян Доенов е напуснал със скандал БСП, което означава, че на първо място има ефективност от това, което прави. Прочистването на българската местна власт от феодалите от БСП. Аплодираме местната организация на БСП Сопот за това, което са направили, но задаваме въпрос. Тези две лица, кмета Деян Дойнов и заместник кмета, остават ли деца на БСП в Сопот? Ще подкрепят ли БСП в Сопот искане на оставката на кмета и заместник кмета? Ще продължат ли съветниците от БСП да подкрепят налудничевите предложения на кметския екип? И на четвърто място, но не на последно по важност, до година 2019 година в присъствието на Деян Дойнов, Корнелия Нинова ще зарязва ли лузя, както в февруари тази година, лузята на Сопот, на които тези хора начисляват такса смет, гонят чужди инвеститори и съсипват инвестиционната и бизнес среда в една община, за която хората са ги избрали да управляват. Давам думата на Алекс да направи въведение за тази сигнал. Здравейте, колеги! Както казахме, продължаваме с сигналите и фактите, които изказваме. И внасяме сигнал от прокуратурата и с колеги от района на град Мездра. За Мездра Гейт. Ще ви кажа малко ретроспективно за една зала, спортна многофункционална зала, която 2014 година държавата превежда средства на община Мездра, където заместник мест тогава е бил Геннадий Съдков. Общината изплаща авансово тези 1 400 000 лева на изпълнител на обекта, като до ден днешен ще ви покажа снимките, какво е състоянието на така очакваната бленувана зала от хората в Мездра. Това е спортната зала. Виждате състоянието и преведените 1 400 000 лева къде са. Така, сигнала, който внасям. Искаме да попитаме кмета Геннадий Съдков. Защо с тези 1 400 000 лева дава един безликвен заем? Защото до момента те не са изплатени, не са извършени строително-монтажни работи, както виждате видно от снимките. За какво са тези средства и защо трета година подред, вече без них и една положена тухла, те седат и не са поискани от общината или не са поискани, макар че има разрешително за строителство на този обект. Нищо не се случва. И сигнала ви го зачитам по слово. Поискано ли от кмета Геннадий Съдков до момента изпълнение на договора за строителство, поне до размера на преведения от общината през 2014 година аванс в размер на почти 1 400 000 лева, които средства услужливо са на разположение до момента сметката на строителя? И ако не, какви са причините за това? Но само ще се върнем края на 2016 година, когато кмета издава удостоверение за отлично изпълнение на видовете строително-монтажни работи и правилно разходване на финансови ресурси от страна на строителя. Документи за това има и ще ги предложим до сигнал. Това ви показвам само. Строително-монтажните работи, за които той дава становище за добро изпълнение. Продължаваме да питаме от ГЕРБ къде и кога
ще бъдат разходвани средства целесообразно и кога жителите на Мездра ще получат своята спортна многофункционална зала. Продължаваме с другите точки по сигнала. Запитаме за финансовото състояние, защото явно общината Мездра е в отлично финансово състояние. Както казах, вече дома отпуснала трета година, без да си потърси тези средства, които аз ги считам като икономиса, безликвен заем към един частен субект изпълнител. В сигнала, който ще внесем до главния прокурор с колегите, питам 2 милиона и 600 хиляди лева от възстановено на община Мездра ДДС по изпълнение 2014 година проект за реконструкцията и вграждане на ВИК мрежата и пречиствателна станция за отпадни води по сметката на общината, къде са тези средства, какво са разходени. Второ, по предназначени се изразходени 1 милион и 600 хиляди лева безлихвен кредит от Министерство на финансите, получен през 2016 година, пак по време на управление на кмета от 10 на Само. Не възстановен и до момента, въпреки изричното нареждане на Общински съвет Мездра. Тези средства са в общината, за какво се разходват, къде са разходвани, какво са вложени. Не се знае. Ние питаме, какви санкции е понесла община Мездра от страна на Комисията за защита на конкуренцията за неправилно проведени процедури и класирани изпълнители по закона за обществените поръчки през тези години, и на чия финансова сметка се пишат тези санкции. Колеги, ще продължа. Благодаря. Преди да дам възможността да кажете своите заключения на колегите от избирателния район Враца, в който е община Мездра, искам да кажа, че ние сезираме и изпращаме сигнал и до комисията за отнемане на незаконно придобитото имущество, тъй нареченото КОНПИ, който ще бъде в основата на антикорупционния бъдещ орган. Конкретният сигнал се отнася отново до кмета от БСП на община Мездра, Геннадий Сърков. През мандата 2011-2015, когато той е заместник кмет, неговия син Николай Сърков е студент от Шотландия. Неговия син получава субсидии в размер на 10 000 лева от Държавен фонд земеделие за наети от община Мездра пасища, земи и ниви. През 2015 получава сумата от близо 16 000 лева, а от 2016 сумата близо 15 000 лева. От масивите, информационните масиви на Държавен фонд земеделие, разбираме, че тези пари са изплащани в момент, в който синът на тогавашния заместник кмет Николай Сърков, сина му, е студент в Шотландия. Задаваме към КОНПИ следните въпроси. Заявен ли е този конфликт на интереси в декларацията на господин Геннадий Сърков като заместник кмет? В случай, че договорът е прекратен, нещо, което ние питаме дали е така или не, за кои посочени имоти неговия син, бидейки все още студент в Шотландия, през следващите години е получавал пари от Държавен фонд земеделие? Нормална ли е тази практика, при която синовете, дъщерите, шуриите, баджанаците в община Мездра получават лакоми хапки от едно или друго парче земя, ливада в Мездра, които обръщат в държавни субсидии? След изнесеното от колегите данни, факти и обстоятелства относно няколко случая, касаещи община Мездра и ръководството на община Мездра в лицето на кмета Геннадий Съвков, за мен като представител на избирателите от 6-ти многомандатен избирателен район, за нас от ГЕРБ буди съмнения, буди притеснения оставането на Геннадий Съвков на поста кмет на община Мездра. Имаме основателни притеснения, че кмета на община Мездра не работи за жителите на общината. Още повече смятаме, че той работи във вреда на жителите на общината. Ние от ГЕРБ считаме, че е редно кметът Геннадий Съвков да подаде оставка, да се оттегли от поста,
компетентните институции да направят проверка. Ще подадем сигнал, както казаха колегите в прокуратурата. Нека компетентните институции си свършат работата, а за нас е морално и задължително кметът на община Мездра да се оттегли от поста и да подаде оставка. Здравейте, колеги, от мен. Също представител на Мария Враца. Искам да споделя пред вас, че от самото назначаване до ден днешен, кметът Геннадий Сърков, от самото избиране 2015 година края, до ден днешен община Мездра работи без съвместник кмет. В нарушение на закона за местното самоуправление и местната администрация, член 39, алинея 1 и 2. Това, ако не е самоуправство, да го кажете. Въпрос. Да, радио Катерина Цагаци, искам. Господин Тодоров, както вие се изразихте, вие в момента прочиствате БСП. Защо вършите работата на Корнелия Нинова да прочиствате БСП и очаквате ли от БСП да отвърнат на удар и да започнат атака срещу вас лично и срещу ГЕРБ? Термина прочистване е в добрия смисъл. Там, където БСП управлява, има нечувана феодализация. Аз си позволих да кажа при първия сигнал, който внесохме срещу кмета на Златица, че до нас от централата стигнаха писъците на обретените хора в тези общини. И това го казвам съвсем сериозно. Ние сме залети с сигнали за въпиющи, безобразни нарушения на кметовете от БСП, на техните съветници, на тяхната администрация и няма как да не реагираме. 34 кмета от БСП, 34 гейта, повярвайте ми, това е самата истина. А що се отнася до това дали вършим работата на Корнелия Нинова? Не, ние вършим работата за това, което колегите са избрани в техните избирателни райони. Аз като буден гражданин и така известен разследващ журналист, искам това, което се случи в България. 4% ръст, нечуван експорт от 50 милиарда за миналата година, пробиване на България в ключови пазари и то на високо технологична промишленост, това да продължи. Няма как да позволим на БСП да разрушава и онова малко, до което си е докопала във властта. Имам предвид тези 34 общини. Това е единствената причина, тя е цяло публична. Никой да не търси подводна теле, както се казва. Очаквате ли сега атака срещу ГЕРБ и срещу вас? Ами, тези термини не ги приемам. Очаквам да продължат да правят това, което правят. Какво правят в момента БСП? Всъщност те дигат една гюролотия. За техните тъй наречени сигнали не стои нищо. Вие да сте видяли развитие по един сигнал, подаден от БСП. Възможно ли е да излезеш, подобно на Корнелия Нинова, и да кажеш, премиера стои, сянката му стои зад сделката за ЧЕС? И това не е сериозно. Аз бих напуснал такава пресконференция. Къде са им документите на тях? Ето ги докладите на АДФИ, ето ги докладните записки, на които ние се основаваме. Няма нито едно нещо, което да има характера на измишльотина, клевета или невярна информация, за разлика от БСП. От 19 април, когато този парламент започна работа, аз бях тогава народен представител, до ден днешен тези хора един нормален ден не са позволили тук да се работи. Един нормален ден. Други въпроси няма. До следващи...